Ето ни в пустинята. Преди малко направих едно излъчване на живо, но го спрях, защото иска да си го пусна като хората наново. При няколко минути ни върнаха. Прекратих бъги тура, защото по такива наклони да вървиш с надолнище, с някакви си над 100 км или по наклони, отиваш и без да се привличава на сигурно 80 градуса странично да се движиш. Това няма как да изкон на майка ми живота. Така че прекратих го, върнаха ни обратно. И ония, въпреки че бяха също на мнение, че е прекалено рисковано и... А пищяха ли? А пищяха ли? Ама дали пари и айде да се возят. Да се возят. Аз не искам. Това е сега от нас. До следващото приключение. Айде, чао до утре. Чао. Деде.